Здравейте, сега ще запълним една дупка с асфалт, тъй като да не се налага повече автомобилите да минават през нея. Ето ще ви покажа как бързо и лесно става това. Ей така се оправя лесно дупка от асфалт с студен асфалт, само местрие и маламашки са ви нужни и за по-малко от 5 до 10 минути и сте готови. Ремонтирали сте си пътя. Сега ще валираме, за да може да слегне добре асфалта. След това го оставяме 12 часа да не минава никакъв автомобилен трафик и след тези 12 часа вече може да отворим пътя, за да минават автомобили.